София, 16 април 1925 година. 15 часа и 20 минути. Оглушителен гръм. Земята в центъра на българската столица се разтриса. Куполът на катедралата Света Неделя сякаш изхвърча във въздуха. Миг зловеща тишина предшества писъците и стоновете. Но малцина знаят, че току-що се е случил най-големият терористичен акт в българската история. Кървавият Велики четвъртък. Денят, в който е извършен атентата в църквата Света Неделя, справо е наречен кървав. По своята бруталност, броя на жертвите и ранените, а и заради последиците, атентатът е невиждан до този момент акт. Зловещ тероризъм, какъвто по това време светът не познава. Група крайно леви дейци на военната организация на Българската комунистическа партия взривяват покрива на църквата Света Неделя, докато в нея се провежда опелото на генерал Константин Георгиев. Атентатът е замислен, подготвен и осъществен под ръководството на Коста Янков, лидер на военната организация на БКП. Неговият план е първо да бъде убит някой много високопоставен човек и когато тялото му бъде изложено за опело, тогава да бъдат ударени и всички събрали се около ковчега депутати, министри и военни. Без съмнение, ще бъдат погубени деца, жени и невидни граждани, но това не е от първостепенно значение за организацията. Целта оправдава средствата. Заговорниците решават най-напред да елиминират полицейския началник Владимир Начев, но заради засилената му охрана се отказват и избират по-лесна мишена. Така се спират на офицера от запаса генерал Константин Георгиев, депутат от управляващата партия Демократически сговор. Той е застрелян пред църквата Свети Седмочисленици, отивайки на вечерна служба с внучката си. Много по-рано комунистите са вербували Петър Задгорски, който работи като клисар в Света Неделя. Той трябва да осигури достъп до тавана на катедралата. За няколко седмици под основния купол са заредени 25 кг експлозив. Те са точно над една от колоните при южния вход на сградата, където обикновено при опело се поставя ковчега с починалия. Опелото на генерал Георгиев е насрочено за 16 април, Велики четвъртък, в 3 часа след обед. Рано сутринта клисарят Задгорски пуска на тавана на църквата един от терористите. Никола Петров трябва да чака знак от клисаря, за да запали фитилите и докато горят, двамата да избягат. Когато траурното шествие влиза в църквата, софийският митрополит Стефан, който води церемонията, се разпорежда да преместят ковчега заради многото хора. Така тленните останки на генерал Георгиев са преместени и най-видните присъстващи на опелото по случайност са отдалечени от колоната, над която е зареден експлозив. Мощният взрив събаря купола на църквата и затрупва много хора. При атентата на място загиват 134 души. Други умират по-късно. Около 500 души са ранени. Сред жертвите има деца и обикновени граждани, трима депутати, десетки генерали, полковници и по-ниши офицери. Но всички членове на правителството се отървават само с леки наранявания. Цар Борис III не е в църквата, защото по това време е на погребението на убитите в опите за покушение срещу него самия в прохода Араба-Конак 2 дни по-рано. В страната е обявено военно положение. След атентата терористите се опитват да ликвидират своя съучастник Петър Задгорски, но клисаря успява да избяга и да се укрие. Малко по-късно се предава на полицията и прави пълни самопризнания. Ръководителя на военната организация Коста Янков е убит в къщата, където се укрива. Делото за атентата е гледано от военен съд. По време на процеса Марко Фридман, най-високопоставеният от обвиняемите, признава, че организацията е била финансирана през Виена от Съветския съюз. Съдебният процес завършва след 10 дни със смъртни присъди. На бесилото отиват трима души, включително и клисарят Задгорски. На 27 май присъдите са изпълнени. Това са последните публични екзекуции в България. След атентата, Централният комитет на Българската комунистическа партия официално го обявява за необмислено действие. Следващите години комунистическата историография определя извършителите на атентата като леви сектанти, действали срещу решенията на партията.
Ще има и много спорове дали всъщност Георги Димитров и Васил Коларов, първият и вторият човек в Коминтерна по това време, са били наясно с подготовката на терористичния акт. Много факти през годините ще бъдат заличени или изкривени. Други ще бъдат отнесени в отвъдното със смъртта на основните участници в събитията. За атентата в църквата Света Неделя са написани няколко книги. Но въпреки това, и до днес, все още цялата истина не се знае.